Това е поредният извършен проект от нас, от Довери Груп. А това е нашия клиент. Какво ще кажете за нашата фирма, за Довери Груп? Перфектно изпълниха задачата, която им поставих с този навес. Тя е втория навес, който правят на нашата улица. Още като видях първия, знаех, че те ще направят и моя навес. Изключително бързо го направиха. Разполагаха с някакви машини, които дори не бях виждал до този момент. Да не говорим, че и това с дрона много ме впечатли. Снима се всичко с дрон от всякъде. Общо взето перфектно изпълнение и горещо ги препоръчвам. След като чухте мнението на нашия клиент, сега виждате навеса, който изградихме за него. Всеки детайл беше внимателно изпълнен, за да осигурим не само естетика, но и дълготрайност. Ние от Доверие Груп предлагаме цялостни решения за изграждане на навеси, беседки и други конструкции по индивидуален проект. Работим в цялата страна, като осигуряваме договор и гаранция за извършена работа. Стремим се към високо качество, надежност и професионализъм във всеки проект. Ако търсите доверена фирма за изграждане на навеси, не се колебайте да се свържете с нас, ние ще реализираме вашите идеи.